Злото или те наречената тъмна сила, тя няма собствен източник на сила, а черпи сила от добродетелите. Значи всеки един порок черпи сила от добродетелите на човека. Самия порок той няма собствен агрегат и собствено нещо да произвежда енергия. Абсурд. Просто няма. Но се поддържа с какво? Поддържа се с добродетелите на самия човек, той не. Чуждите добродетели го подхранва. И заради това, когато ние сме премного милостиви, предобри, с прекаления светец и Бога не е това, както казвам, значи прекалено добри човек не е добър човек. За мен е справедливия човек. И аз го гледам, че той, както случи с мой приятел от студентските години, що му даваш на това три пъти пари? Защото за 800 лева те ще го прибие, той е играл там на рулетката, нали? И фактически не ги е изплатил на казиното, вики, он ще плати горе или те го, ми да го прибият. Един път като го бият, повече той ще спреди играе. Ама защо да го бият? Добре, щом си толкова дуба, даваш му парите. Но оля непрекъснато ти идва и ти иска пари. Значи и той няма си научи урока поради твоята прекалена доброта. Но значи твоето не е прекалена доброта, ти бъркаш в съдбата на този човек и оттам вадиш и си слагаш камъни на твоята и ще береш ядо. Както и бе, паднал от скелето нещо правил, вика, ударих си един бъбрък, къпо бъбрека, скъсани мускулни лъко. Така ли бе, душица златна? Аз на кого да справя? Ама това ти защото си прекалена. Как? Доброта не е, нали вика да бъдем добри. Ама да бъдем умерено добри, бе, моето момче, бе. Има, всичко има граница. Разбери ме. Както и дено, ето това е, и утре ще говоря за това. За тия подводните камъни по пътя на прехода и онова, което ни бърка нас, защото ние си мислиме, че сме прави, а фактически не сме. И защото ние помагаме на хора, на които не трябва да се помогне. Значи, аз съм студент в Търновския университет. И не знам, имах една преподавателка, Мария Иванова, тя беше екстрасенс още тогава. Голема ясновид, но по време на социализма не си показва тия качества. И аз съм вече отишъл в Коми, работи там, има един семинар на поетите и ми изпращат от Коми, работих във вестник и журналист вече, в Москва на този семинар, ще казвам си, това има преведени на руски, на български. Отивам там и в българското посолство има и хотел там. Отивам да живея там с още двама души. Хора ме надолу сещам в бабчето, моята преподавателка. Почваме да си говорим и тя ми се зарадва и аз се зарадвам. Не се на нея. И още не беше дошла, това беше 4-5 години преди да дойде до тази. И докато седим така и бъде пием, аз толкова класно, толкова изобщо съм пил тогава. И тя ми вика, Георги, искам нещо да ти кажа. И вика, чух в университета, че имам някакви способности. Вика, и ти ще ги придобиеш, виждам те, вика на тебе, ти ми вика си, сега вика още не знаеш какво си. Ама ще дойде време, но искам нещо да ти кажа. С тази прекалена доброта в момента, когато си ти непрекъснато помагаш на хора, които нямат нужда от помощ, само за това, защото ти пищат на глава. Идват и пищат. Разбери, че това са нахалните хора. Истинският човек, свестният, който е достоен и уважава себе си, никога няма да отиде така. Той може да умре от глад, обаче няма да поиска. И тогава ти трябва да го видиш наистина и да го попиташ. Искаш ли ти купи един хляб? Тогава вика, той ще ти каже да, искам. Но сам да отиде или да проси това, не. Това се вика достойните хора. Останалите недостойните, само защото няма и аз това съм се убедил. Един идва и като ми пищи на главата, вика, дай ма ти на мен. А той, за какво ги използва? Цигари да си купи, кафето да си пие и да си гледа живота, защото той не беше свикнал на никакъв труд и беше завлекал целият град. Нашия, той е малък град. Но бърка беше, когато една моя близка позната пие си от тях кафето, защото с бати сме, той е тук от близнаците, много сме близки, моряк беше. И тя желено нашата махала и аз отивам да си пие. Тя вика, тя мъже и почина и я остави с момче и момичета близначета малки. И вика, идва това, вика, нашия приятел, защото познава го, и вика,
Слушай, дай ми 2-3 лева на заем, че нямам пари. И аз викам, виж какво. Не са ми дали заплатата, нямам тя в детска година работа. Вика, не са ми дали заплатата, нямам. Вика, даже сега от детската касичка, вика, тук съм я отворила, ще взема стотинки и да купя, вика, на децата хляб и кисело мляко. Вика, и ако останат, вика, те така са си събирали децата за кашкавал нещо. Този човек какво направи? Тя не можа, сигурно може би до сега да му е пуснал. Вика, взема касичката и стация обратно и вика, бе аз нямам пари за цигари, вика и за кафе, децата ще им купуваш, да, да. Може да изкарат един ден глад. Стана и замина. Една майка, вие как мислите? Тя излъчваше в момента такава ненавист и омраза към този човек. И вика, този човек повече за мене не съществува, не искам да го виждам не тук в нашия двор да влизи и вкъщи. Не искам да го виждам, вика, тук в града да влизам. Това е истински случай. Аз говоря и само истински случай, затова много хора ме слушат. Защото те са проверени от живота. И аз още тогава ви казвам. Виж какво ви казвам. Ретростимо на този човек. Само идваш у нас беше единственото място, където го посеща на храма и скъпва без пива. Докато накрая и медичината знака, да виж какво. Той е повече не иска. Той е паразит и само влачи, вика тук, до тук ми дойде. И аз, в крайна сметка, он е некомандвам, нали, никой петел не пее въобще. Викам, следващия път идва, чупи ръце пак. Викам, казах му името сега, няма да кажа. Данчо или Иванчо. Викам, виж, тук тази врата повече е затворена. Аз искам, ако съм аз шефа на къща, това, че не живея сам. Тук живеят 15 човека в тази къща, нали? И викам, и не те искам. Само аз съм, който те искам. Съжалявам, това е положение. Така. И, значи, за да си научи човека урока и ние непрекъснато бъркаме, затова прекален светец и Бог не е така. Защото прекаленият светец е фанатик. А татко ми каза, синко, ще се пазиш от два вида човешки личности. Няма да имаш с тях никакво взимане право. Ми каза с кой? Вика, не искам да контактуваш, тъй като те си извратили природните и божествени закони с полуизвратените и с фанатици. Само да усетиш такъв човек, моментално си тръгваш без да те еня, какво ще му е мнението това рода. Те са на друго ниво на съзнание, вика, изобщо нямат това човешко ниво на съзнание достатъчно. Другите, дето има 25% човешко съзнание, 75% животинско, са повече хора. Спазват нещо. Аз в първи момент не можах да го асимилирам. Той това ми каза. Защото аз го питам, тате, с кой да не контактува? Нали? Защото с всеки. Нали, като съм аватар и като съм слезал тук, трябва на всеки да обърна внимание, на всеки да спася, всеки да... Да. Ама не. Да.